Здравейте всички, това е 11-ти епизод от Нека играем Майнкрафт, тък при мен е Мони. Да. Така. Какво ще правим в този епизод? Не знам какво ще правим. Значи, какво ще правим в този епизод? Не знам, ще правим. Мината. И да. Значи, тук стигнахме до Bedrock. Много мраза Bedrock. Да. И опа. Опа. Аре бе. И да намерим нещо. Оле, лава. Пълен шит, ще има диаманти, явно. Само където трябва да внимаваме много. Много. Да не станем на пържени кебабчета. Омага. Така. Значи, тук трябва... Оле, фак. Оле, фак, майка ти, бе, и как? Не. Камък, бързо. Оле, бати гадната лава, сега ще минем тука. Много мраза лава, бе, някаква лава. Бля. Оле, ето и тук има. Добре, бе, какво сега да има лава? Дори не знам къде е, сигурно трябва да има пещера. Щом има дърт, трябва да има и лава. Аре бе, къде си тъпа лава такава? Аре, тъпа. Така. Трябва да покупаем малко за диаманти. Аре бе. Бати тъпата лава, майна. Ще взема да умра тук. Нищо. Ао. Ами. Да знам. Там. Аре бе, къде та лава? Значи явно трябва да пана там, така. Окей. Бе, скарам я в къла. Ева, с къде свърши тази тъпа лава, бе? И аз не знам къде свърши. Тука. Не, дай му нещо, защото... редстон. Да, за какво не, си нямам никаква идея. Сега. Сега купаем за диаманти. Така. Значи, когато намеря нещо интересно, ще пусна клип. Значи, тук съм намерих айрон 16, лавата е супер много. Виждате, тук навсякъде има лава и аз се запуших. И тук да оберем кола и така, после другия епизод ще търсим за диаманти. Не история. Защото те знам, ще се прецакаме, иначе ще умра тук. В смисъл, това лавата е... ето виждате, всякъде има лава тук. Виждате, аз значи съм някъде под пещера и трябва да изляза. Не знам как. Значи даваме нагоре.
как ще се върна. Значи трябва да сме над лавата. Ето намерих и айрон даже още. Ето така, трябва да се го изкопаем. И кол имам, аз кол няма да събирам. Опа, ще ми трябва. И да, значи тръгваме нататък към лавата и още айрон. Лол. Как така да намирам в бати. 20 айрон, просто толкова айрон. Ето. Ето е тъпата лава. Виждате колко много кеки изхъбих, колко много неща има. Ето тук трябва да не се почне. Ето, намерихме там, откъдето идва лавата. А сега проблема е как ще се качим. Дори няма лава. Значи тръгваме така нататък. По две купчета. Айрон. Трябва да има диамант, 100% трябва да има някъде. Така, окей, ще продължим другия епизод, защото не искам да стават много дълги и това, чао!